И хора, чудим се каква рампа да направим. Аз се сетих, брат. Какво правиш, бе? Това видео ще бъде към 9 минути. Какво се сети? Какво се сети? Да сложим скейтборда рамка. Да, по-скоро не. И да, кай си. Его и... Абе, ако гледате... Да, така и става. Да, тук става. Ако гледате Анду 1231, знаете кой е. И ще правим байк чек на колелото и после той ще скача. Значи, боксер, като моя, първо, Биок с Венус колелото, има боксер и негов е, китайски. Муфтишора, като моя, не давай китайски, съм китайски. Какъв е, бе? Седалка оригинална Биокс, водач Шимано, спирачките са му Сагуан. Сагуан, някакви. Да. Педалите са като мои. Не, SP 814. И са, да. Курвелите са пак на Шимано. И гумите V-Rubber, супер его. И тая, да, оригинални гуми. И сега той ще го скача. Това беше байчик. Сега той ще го скача. Давай, и аз... Давай, да си още. Ето го. Гледайки се. Идва. Добре беше това. Давай. Само задния камък малко на 1 милиметър и това е. Да. Иначе си стабилно. Добре. Само малко по-горе. Ето това. И тук ще слуша. Давай, точно и тук става. Чакай. Давай, тук става. Не става така, ти го повдигаш. Да, така става. По моя начин. И това ще го стугиме. Тук. И този камък тук. Ето го Титаник. Много добре. Ето го и Биокс Венус. Това е Титаник. Венуса. Искам пак да го скоча. Да, брат. Его Венуса. Той май пак ще го скача. Ето. Майко как отграна капа това. Задната гума. В принцип можех на нашата улица, ама... Това е тъпо. Само скока е по... Чакай, брат. Двама снимат и се абонирайте за BMW Hicks. Еди кой си как беше. Ще го напиша във видеото. Това ще е най-здравата рамка, която сме правили. Да. Как ти се казваше канала, бе? Ще го напиша. Окей. Ще го цензурираме. Майко, това трябва да остане без капли. Чай. Барко, каплата ти струва 200 лева. Не бе, шегувам се, цялата ти гума сигурно струва 100 лева. Цялото оборудване. Не толкова е, брат. По-здраво, изчакай. Трябва ми камъчета. Да, той го прави по-здраво. Той, да. Нали да? Мой брат, аз снимам. Да, слагаме камъчета. Тук ще мушнем един. Да, точно. Аз преди 5 секунди снимах. Хора, той ще скача, да. Той. Тук. Тук беше много здраво.
по принцип можем да направим един експеримент, ама... Аре, давай сега. Не дай. Ще давам. Гледайте хора. Чакай, Борко. Давай, брат. Брат. За малко. Това беше за малко. Но не ми удари кръка. Дай дрифт. Ей го. Са, Борко. Супермена! Уху! Това беше добро. О, ето дрифта. Леко. Дай му дрифт. Дай дрифт. За камерата. Гледай. Оу! Това беше добро. И... Стой! Ето го ще скачам. Бях съм на скейтборда. Ето го и Криси. Аз ще се познач. Ето го. Айде, дай. Това трябва да го сложим в слоу-моушън. Ще малко бистро, защото пълна